И какво ста, пичове? Аз съм Nord Gaming BG и сега ще ги има малко PvP в Factions PvP сервера и скоро ще бъда ютубър. Да, скоро. И тето подготвил съм с някакви тъпи айтеми. Уикли такъв. Този мъж не ми трябва. Ето така ще си ги направя. Тук ще сложа малко фуд. Ето така. И нека да ходим на Warpaint. Добре, кажете химналта. Като гледам, тук няма с кой да се бия, така че ще хода на Warp. На Warp. Warp. Какъв Warp има за PvP, бе? Добре. Тео. Ние ще ходим на спона. Спон за мене. Спон. Меле за клипа. Ще се върна, като се съберем хора за PvP. Чао. И да, хора, пак сме тук. Уредих се бия с папи. Сега си спи почнките. Така. Регенките, всичко. И да падаме. Това са ми най-слабите сетове, между другото. Така че да умра не ми пука. Дали съм със слаб сет. Опа. Така малко, като добре имам си легендарката. Хо, честитка, братле. Добре, видяхте това папи 04 какво ме направи с легендарка. Изядана. Даже сега може да видите. Аре папи, аре. Да, той само легендарки яде. И аз мога да си взема всичките легендарки. Да, между другото след малко ще ви покажа едно нещо. Което беше доста яко. Убих един и... То има кнопка 1000, добре. Убих един и ми... Като го убих, имаше 7 легендарки. Гати кефа, се изкефих, като... Просто не знам. Зад мене то гони ли ме, гони ме. Да бягаме още. Да си бия регенката. Мерси за спидбуста. Фарк. Аре бе, гониш ли ме, бе? Да, видяхте го то папи какво ме направи с легендарка изядена. Опс, не спирай. Газ. Какво никнейм? То никнейм ще умре. Супер. Не бе. И ти ли ме биеш, бе? Добре, умри.
Да бе! Тая бати гадната, не мога да хитвам. Ще играя докато ми се струши света, защото няма смисъл. Гледайте тази, бе. Това е отвратително. Аре бе. Аре, оцелиме се. Добре, това е отвратително, просто като че да не могат да бият, значи. И да, хора, върнах се, махнах се оттам. Спрях клипа, защото баба ми влезе. И да, ще да ви показвам легендарките. Ето ги. Така, да ви покажа ендърчеста. Малко стрели, малко ядене, 3 инстант хилтки, някакви кирки, 5 легендарки, Титан Сорд, доста хубав меч, някакъв тъп лък, Umbra King 3 Protection 4 сет, почти цяла фулка, само дето е това е тук някаква Fire Protection 4 Umbra King 3 и това е на Kit Legend. Предишното Umbra King 3 Protection 2, Fire Protection 4. Доста яко. Сега да отида между другото ще кръста поредичката малко PvP. Да, малко PvP. И да се мисля да поджъмпа малко, да хода на джъмпа, който си направил. И съжалявам, ако чувате нещо, но то е правят ремонт горе, нямаш кога ако снимам този клип. И да, ще се върнем като намеря джъмпът. И да, чао. И да, хора, намерих си джъмпа, ето това е той, ето ми има чекпоинт, който като стигна е до там чак. Тогава ще мога да се качвам на него. Малко е грифън на нищо и сега ще започваме да джъмпим. Малко ми лагва като снимам. Добре, този крипър ме стресна. Добре, доста съм добър на джъмп, но просто ще ми лагва, защото снимам. Добре, хора, ще се върна като стигна поне до ето тук, до повещица. Да, чао. И да, хора, едвам с 300 000 зора стигнаха до тук. Това е отвратително трудно. Сега така. И да, вече мога да се качваме от тук. И сега ще ви демонстрирам как се качва. Значи идвате тук. Да, който иска да джумпи на този джумп, да се телепортират. Никът ми е ето така. Не знам дали го виждате, но е ето така. Сега ще вам пиша нещо. Ето го. Nordserver. И да, това беше от мен. Аз бях Nordserver. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. Лайквайте и чао.